Спасибо, дорогие друзья. Спасибо, что в этот морозный московский вечер вы собрались здесь, в центре столицы. Если завтра будет солнце, значит завтра будет поздно. Для сомнений и печали мы друг другу обещали. Если завтра будет солнце, если завтра будет солнце, значит завтра не проснется. И закрутится по новой наша вечная лазурь. Если завтра будет солнце, чувство на воле, и так хочется плыть по волнам, ни о чем не волнуясь больше. Мы с тобой будем вместе, и на том самом месте улыбнемся в ответ небесам, доверяя мечтам. Если завтра будет солнце, значит, завтра будет поздно. Для сомнений и печали мы друг другу обещали. Если завтра будет солнце, если завтра будет солнце, значит, завтра не проснется. И закрутится по новой наша вечная лазурь. Если завтра будет солнце. Если завтра будет солнце, значит завтра будет поздно. Утре са изборите за президент на Руската федерация. Как смятате, какъв трябва да бъде президентът на вашата страна? Мисля, че трябва да бъде мъдър. Очаквате ли голяма избирателна активност? Да, мисля, че да. Само накратко, утре са изборите за президент на Руската федерация. Какъв трябва да бъде вашият президент? Какъв трябва да бъде? Справедлив, да обича народа си, както и президентът на всяка страна. Утре са изборите за президент на Руската федерация. Как мислите? Какъв трябва да бъде президентът на вашата страна? Първо, той трябва да бъде силен, за да може, така да се каже, да въведе ред, да удари, образно казано, с юмрук по масата и така да изпълнява безпрекословно, за да няма при него, както при Тръмп, него го тролят и не му позволяват да се разбере с Ким Чен Ун. Да бъде като Путин, като гледат да виждат в него силата. Ние се нуждаем от силен, смел президент, който не би се страхувал да си каже думата и на когото да му се чува думата. Утре са изборите за президент на Руската федерация. Какъв трябва да бъде президентът на вашата страна? Президентът трябва да бъде грамотен, интелигентен, спокоен. И който да мисли за народа, а не за себе си. Казвам се Даме Йович, работя в правителството на Сърбия. Не съм за пръв път в Русия, но за пръв път съм наблюдател. Какво мислите за изборите в Русия, както и за кандидатите за президент? До сега, от това, което виждаме, всичко върви добре. Смятам, че всички процедури са спазени, доколкото виждаме. За самите кандидати предпочитам да не коментирам, защото хората на Русия трябва да имат думата. Какви са отношенията на Русия с Сърбия? Имаме много близки отношения, както в политически, така и икономически смисъл. Имаме близки исторически и духовни връзки. Работим усилено, за да затвърдим тези връзки.
А какво мислите за наложените санкции на Европейския съюз срещу Русия? Мога само да повторя официалната позиция на страната ни. Ние няма да подкрепим никакви санкции към Русия, защото имаме приятелски отношения и не вярваме, че санкциите ще решат каквото и да е. Ние бяхме с наложени санкции за дълго време. Само обикновените хора страдат от тях. Решението не е в санкциите. Господин Де Винтер, за пръв път ли сте наблюдател на изборите в Русия? Не, имах възможност да наблюдавам и тези за парламент през 2016. Какво мислите за изборите в Русия и коя страна представлявате? Представлявам и Белгийският, и Европейският парламент. И съм много заинтересован от изборите, заради съмненията за манипулация. Но аз не им вярвам. Просто Путин е много харесван. Затова и ще получи 60 или 70% от вота, не заради манипулацията. Също така е много важно за нас да разбием фалшивите новини. Какви са отношенията на Русия с Европейския съюз и как да се подобрят? Не са добри. И това е заради санкциите на Съюза. Аз започнах петиция в Белгийският парламент и представих резолюция срещу санкциите. Вярвам, че санкциите са нелегитимни, против конституцията на самия Европейски съюз и са срещу икономиката на Европа. Ние губим много пари от тях. Това е първият ми опит като наблюдател на президентските избори. Какво мислите за ситуацията в Русия? Как ще преминат изборите тук? Съдейки по настроенията на хората, с които успях да разговарям през тези дни, а това са обикновени хора, не са чиновници, не са политици, по-скоро хората са разделени на два фланга. Едните са тези, които съзнателно отиват да гласуват, те разбират, че това е техен граждански дълг. А има и хора, които са склонни да не отидат на избори и това се отнася повече за младежта, за съжаление.
Вчера се проведоха избори за президент на Руската федерация. Вие доволни ли сте от техните резултати? Да, по принцип това се очакваше. Съдейки по това какви бяха предизборните дебати, беше ясно, че Путин така или иначе ще бъде пръв. Защото дебатите приличаха на цирк. Това, което правеха Собчак, Жириновски, това изобщо не беше сериозно. И поведението им беше ясно, че предимството е на страната на Путин. Вчера имаше избори. Вие доволен ли сте от техните резултати? Разбира се, на 101%. Очаквате ли промени във външната или вътрешната политика? Или очаквате да няма промени? Аз не искам да задълбавам в политиката. Аз не съм човек от тази сфера, затова нека не навлизам. Мисля, че всичко ще бъде наред. Аз гласувах за Путин. И щом го казахте, кажете още веднъж. Защо гласувах за Путин? Защото Путин ще държи света стабилен, не само в Русия, а в света. Защото светът пострада от всички тези американци, всички тези изроди. Вие разбирате за какво говоря, нали? И българите, и руснаците, и грузинците трябва да бъдат заедно. Това ви го казвам направо. Честно ви го казвам искрено, като православен християнин. Вярно е, че Бог е един.
Казвам накратко, вие сте доволен от резултатите след изборите. Да, разбира се, защото Путин е велик човек. Знаете ли защо е велик? Аз съм грузинец, вие разбирате. Говорят Грузия, Русия, война, война, всичко това са глупости. Главен е резултатът. Путин държи мир и защото Путин държи света стабилен. Защото всякакви американци, всякакви изроди, които искат да поробят народа, това няма да им се получи. Поработить народ не получится. Уважаемые граждане России. Уважаеми граждани на Русия, скъпи приятели. Днес Централната избирателна комисия обяви окончателните резултати от изборите за президент на Русия. В тях взеха участие повече от 67% от избирателите, повече от 73 милиона граждани. За действащия държавен глава гласуваха повече от 76% от избирателите. Това е най-високото ниво на подкрепа в историята на нашата страна. На 18 март, веднага след обявяването на първите резултати, аз се изказах на митинга на Манежния площад и в моя избирателен щаб. Благодарих на моите привърженици, на всички, които участваха в изборите. Това беше своевременно и необходимо през тази нощ. Но като си имат предвид мащабите и безпрецедентната подкрепа, която ми оказахте, смятам, че само думите на благодарност в центъра на Москва не са достатъчни. Аз чувствам вътрешна потребност да се обърна направо към вас, към тези, които подкрепиха кандидатурата ми в цялата страна, към всички граждани на Русия. Смятам, че такава мощна гражданска активност, вашата отговорност, консолидация, те са много важни, особено в днешните условия. В ситуация на сложни, вътрешни и външни предизвикателства, с които ние се сблъскваме. Ние всички сме патриоти на нашата страна. И ние имаме една обща грижа – съдбата на Русия и нейното процъфтяване. Нашето единство, отговорност, общото разбиране на целите, стремежите на милиони хора трябва да се въплътят в развитието на Русия, в мощно движение напред. Още веднъж ви благодаря за подкрепата и доверието. Уверен съм, заедно ние ще постигнем успех. Бесконечна дорога на вчера.